Аз съм Дел. Ние сме бандата на Орис. Вау. И добре дошли в вторият епизод на Survival Games. Естествено, ще има така, ще напиша какъв е IP адреса за сървъра. Разбира се. Айде, отвори се. Така, имам панталони меч. Затая ми. Нямам панталони меч. Затая ми. Супер, не взех нищо. Това мап не го харесвам. Ако се чудите, ето ми ги панталоните. Аз съм с кит атлет, защото аз съм атлет. Нищо не виждам. Бредни са, май ми е на макс. О, не! Какво? Здрасти, мутикаря. Приятел. Не ме убивай. Моля те. Приятелчета сме, нали? Айде. Don't kill me. Ой! Кое? Сещам. Ще умра. Не. Добре, бе! Тичай! Не! Не ме гониш, нали? Приятели сме. Защото спирам да тичам. Не, бе! Най-добре съм. Много съм добър на тази игра. Я още един. Свет. Айде. Колко време става? Добре, ще се видим като минат тези минута и 15 секунди. До скоро! Вече остават 30 секунди. То се засилил назад. Добре. Добро момче си ти, нали бе, разбираш ти. Айде. Искам те с чистове. Нали няма да ми вземеш чистовете? Моля ти, нали сме приятелчета? Хайде, влез. Така, пръчки, мечки, всички пръчки. Стига, не! Това се е гирнал. Добре. Вау. Всички сме натам. Не, аз няма да отида там. Аз не съм последствен човек. Браво, взеха ми работите. Full chain. Стига. Това ме приби здравата. Моля, не ме убивай. Приятелчета сме, нали? Не. Не ме убивай. Зад гърба си ми, нали? Сещам го. Знам. Добре, май се махна. Кратка, пръжолки. Нали? Hello. It's me. I was longer than the older people said I ought to be. So go over. Sight, it's me. Така. Тази вода.
Остават 6 минути. А така, взимам хубавите дрежки. Добре, успех. Нещо хубаво, бутушки отново. Добре. Диаманта направя. Много забавно. Остават 15 човека. Добре. Good job, my friend. Ще отидем зад този холм. Тук има чест, който е празен, естествено. Тук има нещо? Не, няма. А пък тук има ли? Моля, ползвам. Не, няма. Добре, приятно. О, здрасти! О, приятел си, нали? Много те обичкам. Знаеш ли? Благодаря ти. Такъв човек не трябваше. Ще изиграем още една игра. И ако пак фейлнат на нея, няма да качвам клипа. Да, няма да качвам клипа. Саунд. Така. Ще се видим, когато остават 30 секунди. Както се вижда, вече остават 30 секунди. Този път стратегията ни няма да е към средата. Натам. Или... не. Към средата. Ще бъдем смели. За да слушаш този епизод по-рано. И да не се чудите какво да гледате. Айде. Четурим. Айде, пържалки. Толкова ми трябва. Стигам. Всичко ми взе, нали? Така, добре. Разбира се. Така. Ако може да вляза, благодаря. Прекрасно. Здравейте отново. Тък му почна. Стига. Мой си. Чао. Госпожа Забрадва. Вау. Много добър човек. Не ме удря. Много е мил, нали? Така. Още един. Много нечесто с тя. Хубаво. Така. Взимаме. Айде. Айде през планината. Моля, искам този път. Поне да стигна на дедмач. Поне. Това искам. Друго не искам. Само това. Ясно? Добре. Това. Всичко. Добре. Идеално, перфектно, ясно, да. Точно. Извинявай. Благодаря. Извинявай! Не. Там има випчи. Колко забавно. Да. Вип. Бай вип. Някой умря. Бай вип. Не. Хакер. No. Това е вип. Може ли, ако обичаш, приятелю? Искаш ли тоя? Искам да спечеля. Остави ме на мира. Ясно ли е? Наполовина. Благодаря ти. Много си мил.
Най-добре приятел си ми, ясно? Точка. Край. Обичам те. Чао. Все някога. Може да успея. Това ще е края на клипа. Аз бях да Крис Динкър, умиращия човек. Лайк и сабскрайб. Довиждане.